Как се казвате ви? Венелина Димитрова от Ловеч. С вас се познаваме от 10 на години. Да. Първия път дойдох за проблеми с бъбреците. Да. Изчистих ги, но след години пак дойдох на преглед. Имах песачинки, изчистих песачинките в бъбреците, черен дроб увеличен установихме, имах болки, леко подуване тук и след един месец, след като пих билките, Черният дроб се оправи. черният дроб ми просто спадна. Значи усещах го, че е увеличен, като си прибера корема, като глътна. Да. И тук се получаваше така, не бяха равномерно тук. Така Двете и слабини, така, да. така и се виждаше така от подутото. Да. Това спадна. После изчистихме камъни от жлъчката Да. и Имахте проблеми с костите. костите имах дупка на крака, просто на тая кост имах така взлъбнатина. След като пих един месец, взлъбнатината изчезна и изобщо преди неразположение нямам тия болки в кръста, нямам болки в костите. При клякане просто много жизнено се чувствам. Чувствате се добре? Абсолютно. Добре. Много ви благодаря.